Здравейте отново, красиви души! Добре дошли в моят канал. Аз съм Бетина и днес ще направим четене за седмицата 18-24 ноември. Нека започнем с астрозаровете. Да видим каква енергия те са ни подготвили за тази седмица. Имаме Меркурий, в Козирог, в 12 дом. Меркурий е планетата на комуникацията, на интелекта, на мислите, логиката. Тя управлява Близнаци и Дева. Докато Козирог е земен знак, управляван от планетата Сатурн, и той се свързва с амбиция, с строгост, сериозност, дисциплина и отговорност. Отговорност във всяко едно отношение и действие, което Козирогът захваща. 12 дом, от друга страна, е домът на мистицизма, на интуицията, на скритите тайни, илюзиите, на нашето подсъзнание. И затова усещам един много интересен разрез в тези енергии, много интересна комбинация. Явно тази седмица ще ни изправи пред някои предизвикателства от това да навлезем в нашето подсъзнание и да видим къде сме изпаднали в илюзия, къде проявяваме заблуди и къде е време да бъдем реалисти, за да можем да внесем тази дисциплина и организираност, която ни е необходима, за да постигнем тези цели. Не да ги оставяме просто мечти или нещо много съкровено и тайно, което пазим в сърцето си. Време е това нещо да излезе наяве. Тази седмица може да ни донесе точно такава енергия, която да ни помогне да навлезем в дълбочина, да изкоментираме това нещо с самите себе си. Как искаме да го постигнем? Какви методи ще приложим? И може да се появи всъщност някой друг също, който да ни помогне в тази комуникация. Как да изразим себе си, как да изразим това, което таим вътре в нас, за да може да привлечем повече възможности, за да бъдем по-заземени и по-отговорни към това, което искаме да постигнем. Ако мога да го обобщя, тази седмица ще ни изправи пред възможността да навлезем в нашето подсъзнание, да видим къде сме изпаднали в илюзия и къде всъщност се реем просто в мечтите, но не поемаме никаква инициатива, за да ги изпълним и да ги направим реалност. Затова Меркурий, комуникацията, това също може да значи вътрешния глас, може с логика вече, с стъпка по стъпка, определен план, да видим как можем да постигнем тази цел, която сме си поставили. От мечта да я превърнем в цел. Това искам да кажа. За да може да проявим тази дисциплинираност, отговорност и организираност, за да постигнем това, което желаем. Нека ги оставим сега тук и да видим каква е темата на седмицата. Какво има да ни кажат оракулските карти? Усещам доста земна енергия, въпреки че Меркурий е въздушен знак. Интересно. Окей. Имаме Слънцето. Слънце. Колко прекрасна сияйна карта. Времето вече не е много слънчево, но това не трябва да ни спира вътрешното слънце в душите винаги да грее. Нещо такова усещам като послание. Имаме радост, удовлетворение, удоволствие, сила на живота, успех и плей, игривост по някакъв начин, vitality, жизненост. Прекрасна карта, наистина. Това е много позитивна карта, мога да кажа. Явно точно от тази енергия, слънчева, топла енергия, имаме нужда, за да задействаме нашите амбиции. Нещо, което да ни тласне по-напред. И да изпитваме радост от всичко това, което вършим. Точно така, да влезем в мечтите и да си кажем, защо ги имаме тези мечти.
Защо ги оставяме да бъдат мечти, а защо не можем да ги направим реалност? Като това, което ни е мечта, значи, че ни прави щастливи. Искаме да го имаме в живота си. Ако искаме да имаме нещо в живота си, е добре да си поставим цел, за да го постигнем, за да го имаме в крайна сметка. И може би точно такава слънчева енергия имаме нужда точно в момента. Да се освободим, да знаем как да изразим истински себе си. Тези две жени тук танцуват като в еуфория. Много феерично ми изглежда всичко това, много красиво. Буквално все едно се оставят на слънчевата светлина да ги облее, изобилието да дойде към тях. Козирог също е знак на финансите, на парите. Ако това е въпрос, който в момента ви дързае, може да обърнете внимание как да привлечете повече финанси, повече изобилие в това отношение, ако това е мечта или цел, която искате да си поставите. Да, много слънчева карта. Да приемете слънчевата светлина, да приемете енергията, която идва към вас, за да може да привличате повече. И това да ви поддържа мотивирани и дисциплинирани, за да постигате желания резултат. Това е изключително важно. Да, мотивацията е до едно време. След това идва дисциплината. Дисциплината е от изключително значение, когато искаме да постигнем желания резултат. Независимо какъв ще бъде той, в коя сфера, трудно или лесно, важно е да сме отговорни и наистина да влагаме всички възможни усилия от себе си, да даваме от себе си, за да постигнем желаното. И да го правим наистина от сърце, с радост, с любов, с нещо, което ни тласка винаги да продължаваме напред в живота и да се развиваме и да бъдем по-добрата версия на себе си. И разбира се, нека видим сега какво е посланието на таро картите за седмицата 18-24 ноември. Все още сме в пълнолунието в Телец. Добре, обърнаха се две карти всъщност. Добре, да видим дали има още някакво послание. Окей. Определено ще имаме период на мислене, на мисли, нещо, което трябва да навлезем в нашето съзнание, за да достигнем до заключение. Тъй като мечовете изразяват първо стихия въздух, второ мислите. И свързвам веднага нещата с Меркурий, който е управител на Близнаци и въздушен знак, комуникацията. Мечовете също изразяват комуникация. Това е първия сигнал, който така ми идва. А също така, миналата седмица отново имахме крал Пентакли. Сега отново се пада крал Пентакли. Сякаш ако не сме успели да завършим този цикъл от миналата седмица, отговаряш на финансите, отговаряш на стабилността, как да изразяваме себе си, ще е добре да започнем седмицата с нещо такова. Как да почувстваме сигурността в себе си. И това е знака на картата на знак Телец. Отново все още е под влиянието на пълнолунието. Тоест, усещам, ако не сме успели да завършим този цикъл до края на тази седмица, в началото на следващата, т.е. 18-24, ще можем да приключим този цикъл, за да продължим напред. Най-вероятно, може би сме открили вече къде ни липсва сигурност, къде ни липсва онази частичка от пъзела, която да допълни всичко, от което се нуждаем, за да сме стабилни в нашия физически свят. Отново имам предвид семейството, дома, финансите, кариерата, всички материални блага, от които се нуждаем. И разбира се, храна, вода, всичко това на физическо ниво, което ни е необходимо за оцеляване. Ако досега сме успели да анализираме ситуацията и да видим къде имаме липсите, то тази седмица предстои да видим как можем да изградим план за действие. Как можем сега тези неща, които сме осъзнали, че ни пречат, че е време да пречистим или да променим,
да ги постигнем. Как да ги постигнем? Може да ни даде точно възможността да изградим стабилен план, някаква стратегия за това как да постигнем целите си и ето защо трябва да приложим повече логика и мисъл. Не да се оставяме на емоциите винаги да ни водят, но да знаем как да работим едновременно и с емоциите, и с мислите си, да ги комбинираме. Може да анализираме най-различни ситуации или да погледнем как някой друг върши определените неща, които ние искаме да постигнем, да черпим идеи от всякъде. Разбира се, може да попитаме някой за съвет. Това също би ни било от полза, тъй като имаме комуникация. Няма нищо лошо в това да потърсим помощ, да попитаме, да поискаме съвет. Ние сме хора и затова е хубаво винаги да си помагаме и да сме отворени към нови идеи. И определено нови идеи ще идват, ще дойдат към вас и то много бързо. Въпросът тук е как да успеем да ги балансираме. Как да ги направим по-устойчиви, а не просто да стоят в съзнанието като идеи. Отново да се върнем на заземения Козирог. Как да тези идеи да ги приемем, за да ги приложим, а не просто да ги оставим да хвърчат наоколо покрай нас. Да ги забавим. Това е идеята, да ги забавим. Да ги приемем, да ги осмислим, но разбира се и да действаме по тях. Защото рицар мечове. Рицарите винаги са тинейджерите в таро картите. Те са онези младежи, които действат без много да мислят. Тук идеята е точно да действаме, но след като сме изградили правилната стратегия. След като вече сме поели цялата информация и сме направили равносметка как да я приложим и къде да я приложим. Но след това да поемем действие, а не просто да ги оставяме да се реят във въздуха тези идеи. Да, генерално това е четенето за тази седмица. Движение. Със сигурност ще има някакво движение в кариерен план, може би, или в семейен, в финансите със сигурност, или просто от това как да подобрим кариерата си. Какви действия да поемем за напред. Да преразгледаме начина, по който комуникираме със себе си, с парите, дори с останалите, как приемаме техните съвети, въобще приемаме ли ги. Задайте си тези въпроси. Вижте къде има още място за анализиране, за възможност за приемане на съвети. Благодаря ви, че останахте до край. Благодаря ви, че сте в този канал. Ако посланията ви харесват и отговарят на вашето емоционално състояние, приемете ги, абонирайте се за канала, оставете лайк и коментар. За мен беше удоволствие и ще се видим в следващата седмица. Чао, чао!